Това е Ники Кънчев шоу. Кои са ни на гости? Много интересни хора. Тенис легендата ни Магдалена Малеева, Весина Кавръкова от ВВФ и Константин Иванов също от ВВФ. Започваме. Те са VIP гости. А защо? След малко ще разберете. И така, добре дошли, уважаеми дами. Здравей, Ники. Веси. Здравей, Ники. Маги. И Косо, честит имен ден. Благодаря, здравей. След малко ще четем тук един много сериозен списък от наши приятели, воден от господин Константин Вълков, който е младата надежда на Дарик Радио, нашия програмен директор. Той е в Швеция. Ти що не си някъде в чужбина? Ами, защото на 23 май ще чистим, боядисваме и лакираме природните паркове и... Не се оправдавай, доста обикаляш. Бил си в много страни, знам. Коя е най-екзотичната? Най-екзотичната, която съм бил някога? Ами, изкачвал съм два върха в Хималайте. Доколкото това е екзотично. Как да не? Колко? Не, той за жени пи. Не. Колко? Над 5000? Над 5000, да. Над 5000 метра, да. 5000 метра. Но това не е трудно за изкачване. Калапатар и Го Кюри. Абе, знам, че над 5000 вече... Не, над 3800 вече е сложно, но всеки може да го направи, стига да е в добра кондиция. Добре. Веси, какъв е твоя последен връх, който изкачи? Мислиш ли, че трябва 23-ти един своеобразен връх с ВВФ? За връх не, аз мога да ти кажа какво правих тази седмица. Ядох едни храни, произведени от земи с висока природна стойност. Това не беше връх, това беше удоволствие. Добре, земи с висока природна стойност. Къде сте? Те се намират из цялата страна. Такива ни хубави запазени ландшафти, които са създадени благодарение на това, което хората правят. Традиционни неща. Да, аз когато ги видя, си купувам такива. Те са малко по-скъпи. Поне доматите със сигурност в Била са по-скъпи. Не, ти говориш за органичните. Тук става дума за едни такива традиционни, дето баба и дядо ги правеха. Кисело мляко, сиренце, такива от фермата. Ти ходиш да ги намираш или някой ти ги предлага? Ние работим с тези хора, защото се опитваме да им помагаме. Добре. И прекрасната Маги Малеева. Ти какво прави тази седмица и изкачи ли някакви върхове или си твърдо по земята? Аз от 2-3 години се занимавам с забременяване, раждане, кърмене и така нататък, така че все още си правя същото. Браво! Колко души бремени? Родих 2 деца за тия 3 години, така че... Разкажи ни за тях, ако... Не е тайна, защото това са много лични неща, някои... Имам много малко бебе на 5 месеца и Юлия вече ще стане скоро на 2 години. Доста е забавно, интересно. За мен е някакво невероятно изживяване, защото страшно много неща научих покрай тях. Много е смешно. За мен е невероятно колко бързо се променят нещата и всеки ден е различно от предния и е просто страшно смешно. Добре, може ли да говорим, че ги го планира този момент? В момента, когато се спря с тениса и вече се насочи цяло към майчинство. Аз исках почти веднага да си имам деца. Не се възприемам като някакъв човек, който се е затворил вкъщи и си гледа децата. Опитвам се да бъда активна в обществения живот или, как да кажа, не знам, винаги съм социално ангажирана по някакъв начин, така че децата просто ме допълват. Не мога да кажа, че нещо в живота ми много се е променил или съм се затворил. Или... Сега в момента е малко трудно, наистина си стоя само вкъщи. Да, но ето Щях да отида на концерт на Депеш, но... То пък се отложи. Те пък решиха да го отменят. Даже за първи път в живота си се замислих да дам на бебето си адаптирано мляко, което за мен е някакъв грях, само заради Депеш, но... Въобще те спасиха да го извършиш. Те ме кърмиш. Кърма, да. Браво, и аз. Отдава ли ти се? Те вода най-седи. Белград. Не ми се ходи. Не мога. С влаковете ли? Ще бъда с кола. Ама съм си платил за влак, прекарах се. Добре, сега да говорим за това, което сме се събрали. Много сте ми приятни всичките, но целта на занятието е да разкажа малко повече за провеждащата се вече за кой път, Косио? За втори път ще се проведе. Точно така, след октомври 2007. Да, точно така. Това е една световна инициатива, която минава и в България под шапката на ВВФ за българските фактически денят на природните ни паркове. Колко са природните паркове в България и какво означава понятието природен парк?
Значи има 11 природни парка в България и 3 национални парка. В общи линии едните и другите са еднакво ценни. Просто в националните паркове всичката земя, гора е държавна собственост. В природните паркове може да бъде държавна, частна, манастирска, общинска, всякаква. Това е единствената разлика между тях. Иначе като цяло са еднакво ценни. 11 природни парка, това са да речем Витоша, Странджа, по-малко популярни места като Сините камъни край Сливен или природния парк Българка, който е близо до Етъра в Балкана над Габрово, Шуменско плато. Кой ги е определил? Баласица. Ами държавата. Кога? По различно време, значи Витоша е най-старият природен парк не само в България, но и въобще на Балканите и един въобще от първите в света, той още от 1934 година, а най-новият природен парк е Баласица, който между другото предния път не го бяхме чистили, защото още не беше обявен. Той беше обявен 2 месеца по-късно. Така че природни паркове има на всякаква възраст. Добре, да почваме да призоваваме хората. Събота, 23 май, в колко часа и къде да се появят. Сега в момента ни слушат цялата страна и в чужбина някой, ако може да се прибере, за това ще бъде чудесно. Нали? Разбира се. Колко? Ами как, ако искаш да си активен гражданин, не може само да... ще е по-замърсително, ако се върне за самолета, така че по-добре да си засади локално дърво някъде или да... И да не хвърля боклуци там, където живее. Веси, давай, кажи къде ще чакаме хората. Има ли някакви пунктове? Да, има определени пунктове за всеки парк. Аз няма да ги изброявам всичките за цялата страна, но може да ги прочетете на интернет страницата ни www.f.bg. Всеки парк си обявил точни час, откъдето се тръгва. Тези, които имат сборни пунктове далеч от местата, които ще се чистят, си имат и организиран транспорт. Всичко това сме го качили на страницата. Мога за Витоша да кажа, че в 10 часа чакаме всички в местността Дендрариума. И за Витоша най-якото е, че всички софиянци могат да стигнат пеше от Княжево за 1 час. Така е. Ако решат да се пробват и така много може. Има между другото и маршрутка, която тръгва от руски паметник, но винаги е много натъпкана, така че трябва, ако някой иска да я ползва, да тръгне по-рано. Най-добре пеша, да. И с колело също може, ако някой реши да се пробва, защото си има път до там. Сега има някакви много сериозни вело събития. И миналата седмица мисля, че и днеска пак ще има някакви такива срещи. Има ги, да, защото София е един голям град, който се задъхва вече и някой наистина трябва да почне да мисли за и други начини за придвижване. И според мен, ако има добри велоалеи и бус ленти, това, както и метро, естествено, това автоматично ще промени нещата. Определено. То аз чувам, че има една добра концепция да се направи една веломрежа из града, обаче точно по вашето радио чух, че за съжаление много не се реализира добре. Ами, не знам. Аз ще кажа нещо позитивно, че на предното велосъбиране е имало между 2 и 3 хиляди души, което е супер яко, защото в България, както знаем, хората не искам да бъда негативна, просто много редко хората се събират заедно за някаква кауза или акция и това, че там имало над 2000 души е жестоко. Добре. И Любо и Юлия са били, Юлия била на колела също. Така ли? Дъщеря. Как? Любо е един от малкото българи, които ходи на маратона. И е братовчет на Ники. Аз не съм казал такова нещо. Всички се братовчери в тази държава. Що го... Целият е селен от Реселеца. Що ме излага сега тук? Ай, ще убива. Добре, че сте далеч. До душа маги. Сега, ходи и тича. Тръгнал да тича от Реселец, неговите роднини стигнали са до Червен бряг. Там са хванали влака, като мен и са дошли в София. Ходи да тича в Берлин. На кое място класира последния път, Любо? Той е добро, такъв не е професионалист, но тича под 5 часа и гостица за 4 часа и 59 минути. Плаща се такса, знам. Имам един приятел Венци от Варна, ако не слуша, също и той ходи. Така... не са като коцето, дето изкачва, коци, който изкачва върхове. Над 5000. Е жестоко. Не, аз пак казвам, това не е нещо, което е много сложно. В смисъл, и дори всеки от вас, тримата, може също да го направи. Не може, бе. Стига, бе, аз съм качвал на 3300, ще го умра. Там вярно, че е вулкан. Там мирише на сяра, да. Така... Да говорим, уважаеми гости, за събитието, като погледнем през призмата на предишното събитие. Доволни ли сте от минали път? Апропо магия тук, защото е посланник на един от парковете миналата година, или по-миналата всъщност, беше в Витоша горе. Как ти се струваше на тебе? Миналия път дойдоха много малко хора. Наистина времето беше лошо, но не искам да бъда негативна, но имаше много малко хора за... Според мен Витоша е най-голямото богатство на София и е невероятно, че до такъв голям град има такъв хубав парк.